И здравейте хора! В този епизод ще ви покажа как да си изтеглите GTA San Andreas. Добре, първо влизате в замундането. Първо браузъра си, а после в замунданет. Ще има линк в описанието за играта. Добре, пишете тук на търсачката GTA San Andreas и да те натърси или направо Enter. Добре, ето. Тук ви излиза една камера и GTI-ки. Добре. Добре, ви влизате на последната глава. На последната страница е тук. Ето тук сме на 30. Да. Ако звукът ми се чува слабо, съжалявам, но имам нови слушалки и не съм ги пробвал, друзья. И си изтегляте тази Grand Theft GTA San Andreas 671 мегабайт. Ето така. Ето така. Ще си го свалите. И хора, в другия епизод мога да ви покажа как да си го свалите. Ако искате да ви покажа как да си го свалите, напишете в коментарите, харесвайте и довиждане от мен.